Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И да не забравяйте, че тази вечер от 18.00 съм нажива в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Така, както сте видяли от заглавието на днешния епизод, главното нещо, което ще направим днес, е да си направим коледна украса на къщата. А другото, което си мисля, е мазето да го направя от бъдещето. Тъй като тук долу няма нищо интересно, освен диван, килими, маса. О, това детско легло, разбира се, което може би е най-хубавото нещо. Та, поради тази причина си мисля мазето да го направя като кибермазе. А сега да вадим коледните украси и да започваме. Така, имаме снежен човек. Този снежен човек е за отвън, обаче не е за вътре. Така, само че няма сняг. Нищо де, той ще бъде изкуствен. Ето така. Чакайте, за отвън имаме и ето такова. И шейната на дядо Коледа. Вътре няма как да я събера, така че нека я поставим отвън. Това нещо е гигантско. Майко мила. Ето така. Само не знам кое е напред и кое е назад. Не, няма значение, да се надявам, че съм я поставил правилно. Оле-ле, така. В червено. По прозорците мога ли да ги наредя? Защо не ми дава играта да ги редя по прозорците? Да му се не види. Всъщност, ако е само червено, няма да е толкова яко. Стойте, имам друга идея. Тук мога ли да ги слагам? Окей, мога навсякъде. Добре, имам идея. Имам много ярки цветове, което е малък проблем. Жълто. Ще редувам няколко цвята. Пък да видим какво ще се получи. Уху! Мамо! Добре! Жалко, че отсам няма да мога да наредя. Сега приключихме с лилавите. Така, тук трябва да вземем сега червено. Какво беше след червеното? Аз забравих. Жълто и синьо. Така. Жълто. Синьо. Синьо. И за розово няма да има място. Върху тази стена тук не искам да слагам, защото това е все едно плочки. Ето така. Добре, с тези светлини сме готови. Да видим какво друго имаме. Елхата трябва да видя къде ще позиционирам. Мога да я направя с сняг. Тъмно зелено. И тревисто. Оу. Това изглежда най-яко. Или това. Я да видя. Да, това ще бъде. Къде да поставя елхата обаче? В центъра на стаята ще бъде малко too much май. Така, ето тук ще я сложа. Секунда. Това легло на кученцето заминава от тази страна, въпреки че нямам кученце. Тези цветя временно ще бъдат премахнати. Ето така. Трябваше да ги сложа в мазето, ама нищо. И елхата идва ето тук. Точно до камината. Тези цветове са ужасни, чакайте. Мислих, че е с други лампички. Синьото ма е най-окей. Не знам. Но определено ще трябва да бъдат изгасени, защото светят отвратително. Не съм наредени хич хубаво. И защо за бога са направили два вида светлини, един до друг, и става някакво стакване? Вместо да си бъде постепенно завъртяно около елхата, те са редили две едновременно. И вижте само тук как от едната страна е празно, пък тук изведнъж има някакво струпване и да, из цялата елха. По-добре да стоят изгасени. Поне мястото, на което я поставих, е супер. Така, имаме коледна снежна топка, която ще поставя...
Тук не се знае дали не напича много, но ще я поставя върху камината. Ето така. Коледни чорапчета! Уху! Чакайте са. Опа, от тази страна и от другата ще мога ли да го поставя? Или от елхата няма да мога? Аз ще мога. Ето така. Добре. Само че малко по-навътре. Добре, идеално. Два коледни чорапа сложихме. Ето така над телевизора. Добре, защо по-вляво не ми дава да го поставя? Добре, не разбирам как работи тази игра. Тук от елхата ли има нещо, че да не ми дава? Явно. Нищо, така е добре. Така, дойде време за коледните подаръци. Да започнем да ги редим по телхата. Ето така, да не прекаляваме и да не пренатъпкваме. Имаме един висок, два средни и два малки. От тези готините къщички! Къде да я поставя обаче? Ето тук. В коридора си мисля да наслагам ето такива лампички, ама едни и същи. Че да не става шарения, че е на твърде голямо разстояние. Не да видим. Ето така ще се кръстоса тук. Това май го сложих малко по-ниско. Мале, колко ли ще бъде сметката за тока този месец? Така, идеално! Жалко, че няма коледно килимче. И това може би е последното нещо, което мога да взема, лешник от рушачка. Която е гигантска обаче. И нея можем да я поставим ето тук. В кухнята. За да има нещо коледно и насам. И тъй! Толкова от коледната украса, да слезем в мазето и да го направим кибер мазе. И така, вече сме с новата врата. Влизаме. Тук нагоре само това трябва да го сменя. Надолу абсолютно всичко е сменено. Вратите също са новите. Влизаме си в сауната по този начин. Всичко е бомба. Тук място с запаси абсолютно по същия начин. И то ще се остане от новия стил. И сега е време да го обзаведем. За жалост, това тук няма как да бъде поядисано. И ще трябва да си остане така. Той преди беше така. Така, започваме с кое? Да речем диван. Можем да вземем един ъглов диван. Ето тук. Или чакайте, по-скоро, не, по-скоро в този ъгъл. Защото там, в този, който е скрит, искам да си сложа бюрото и техниката. Ето така. Има дори LED светлини, майко, майко. И каква да бъде масичката на цвят? А и тук има с по-тъмни цветове. Черна. Тъмно-сива. Тъмно-сива мисля, че ще бъде добре. Дам. Доста интересни маси имат в бъдещето. Ето така е добре. Сега. Бюрото ще бъде... То може само LED светлините да определяме. Червени, разбира се. Ще го поставим ето тук. Това ще бъде като тайна лаборатория. Столчето. Ето така. Леко завъртяно. И сега отстрани можем да наредим някакви шкафове, разбира се. Да не го оставим и така пусто. Тези защо са толкова малки? Добре, дайте тогава, ето така ще го направим. Опа. И тук по същия начин. Сега
Само не знам дали са на една и съща височина. Май да, не знам. Не съм сигурен. И отдолу имаме други ето такива шкафчета. Опа. Сега ще видим други какви имаме. Да не са само тези. Ако има изобщо ден. Както знаете, няма кой знае колко много предмети от това DLC все още. Добре. Имаме някакви минита. А, чакайте, тези са за стената. Окей, интересно. Ето така над дивана. Или всъщност не. По-скоро над бюрото. И още едно пето да сложим. Да, така е по-добре. Разбира се, няма как да не вземем от енергийните напитки. Защо пък да не сложим една игра тук? Ето така. Пинбола да бъде тук. Да, идеално. Тъмън да не се гледа. Така. Слагам два монитора, ето така във въздуха. От тази страна слагам този лаптоп. Тъй, вестник трябва да взема. Ау, този вестник в червено е ужасен. В синьо. Ето така. Това е компютъра, който ще бъде в червено. Ще го сложим ето тук. Бум. Клавиатура ми трябва. Тази грозната, която вие така не харесахте. Ама, какво да се прави? Тя си от този комплект. Няма как да взема нещо друго. Имаме някакви лампи. Всъщност да. Good vibes. Можем да сложим някъде в розово. Ето така. Това е много яко. Релакс. Отново в розово. Майко! Чакайте по-малко да го взема само. Ето така. Релакс. Мале. И още едно чил мога да взема в розово. Което отново трябва да бъде по-малко. Че не че гигантско. Ето така. Бомба. Да вземем ето такива лампи. Чакайте, че нямам идея как светят изобщо. Аха. Ууу, това е много яко. Добре. И светят от всички страни. Да не забравим ключа, който трябва да бъде ето този. LED светлините ще ги оставя на тавана, защото за там няма нищо. Всъщност има. Ето тези. Окей. Опала. Ай, тези светят адски силно. Добре, супер. Бомба. И тъй като все още няма други добавени предмети, мазето за сега ще бъде оставено по този начин. Пък после ще се върнем да го доукрасим. Направихме коледната стая, направихме кибермазето и аз съм доволен от свършената работа днес. Надявам се на вас да са ви харесали. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!